Здравейте, фенове! Днес ще ви покажа как да си изтеглите Minecraft. Влизаме за мода. Влизате в каталози, игри. Може и във вторен да влезете. Каталог Games. И смъквате надолу. Пишете Idea, Minecraft и търсите. Това изглежда са много. Айде, ето тази. Така, когато сте си избрали игра и гледате тук дали е, или тук, дали е за PS3 или PS4 или PSP. Гледате дали е PS. Това е компютър. И цъкате Download. Чакате малко и на вас може да ви се покаже цялото петно. Цялата програмка. Вие натискате тази чертичка, ако е като тук. Или тук натискате OK, а тук Open. Ако ви е излязло цялото пространство. Ето такова, ако ви е излязло, натискате направо OK и започва да ви се сваля. В следващото време една минутка. Да ви кажа, гледате, ако компютъра ви е малко, като има 400 и няколко гигабайта, гледате всичко да ви е, ако вашия компютър е по-слаб, гледате всичко да е мегабайт. А не като да кажем тук, ето е 2.202 гигабайт. Това за малко, това за някой компютър ще е много. Айде, почти се зареди. Айде, още маленько. 90%, 55%, 8%, 9%, 100%. Така, свалянето завърши. Сега, търсите Minecraft. Ето я, 1.7.9. Натискате да отвори целева папка. Продължи. Ето тук. Искате и натискате Open. Това ще ви излезе точно натиснато, защото вие сте натиснали продължи. Ще ви излезе. Така. Но ако почакаме, натиснахме Open. И сега може би трябва да се включи играта. Така. Излезло е такова нещо странно. Вижте. Това не е нищо фатално. Затова натискате Yes. Но всяка игра ви излиза такова. Но ако ви излезе нещо друго, което е опасно и е горе в левия ъгъл, натискате Yes. Ето тук излезе. Натискате продължи. Продължи и инсталиране.
пак повтарям, ако ми е бърз интернета, ще има само за една минутка. Ако е бавен, за един час, един ден, една нощ и една година. Всичко свързано с едно. Независимо какво е. Айде още малко да е. Ай, фена, също трябва да помисля, защото не само Майнкрафт играя. Трябва да измисля, направя един клип, не знаете го. Този клип ще бъде на Assassin's Creed, как правя едно оръжие. Това оръжие аз сега го имам, но другото ще е по-качествено, защото сега това е от дърво и пластмаса. А другото ще бъде от метали. С това и ето готово е, и ако искате, финиш край. И ако искате финиш, виж сега какво ще стане. Излизаме. Майнкрафт. И ето ви Майнкрафт. Очаквате да зареди. Така, ето Майнкрафт пак. Когато пишете Майнкрафт, не се пише с българско К, т.е. с английско К, а се пише с българско С. Защото ако го теглите от Замунда, няма да ви реагира това. Няма да ви пусне. Айде, тук си пишете името. Така, променявате си скина на така. И пускате играта от play. И това беше всичко от мене. Надявам се да ви е харесало. Но, стойте малко. Добре. Довиждане. Приятно прекарване. И надявам се клипа да ви хареса. Но най-важното. Пишете на коментари. Харесвайте. Гледайте. И най-важното. Оценявайте.